Следващите упражнения ще са вече на земя. Това са така наречените изолиращи упражнения. Те обикновено много помагат, когато вече сме изморени от тежките базови упражнения. Идва ред на изолацията, защото дупето още не е изморено. На него никога не му е малко. Тоест тук на земята ние го доубиваме. И това ще бъде така наречения мост в супер серия с махове. Сега ще ви ги покажа. Първо започваме мост. При моста е много важно да втикнете корпуса вътре в себе си като лъжичка, т.е. да не се издигате с чупка в кръста, да ви работи кръста, да не се изнасяте назад, а да се дърпате с моста напред, тялото ви е напред. И от тук ще направим едно такова положение, седим в горната амплитуда, вече сме включили дупето и от тук само се полюшкваме в едната посока и в другата. Включваме едната буска и другата. Натягаме. Правим такива 15 повторения. Натягаме. Без да отпускаме ниско долу. Не се спускаме до земята. Работим изцяло в горната амплитуда. И се обръщаме и веднага. Заставаме и почваме да правим ето такива махчета. Въртене. 20 на единия крак. Като тук се стараем да не въртим таза, а само крака. Тук работи и бедрото, между другото, и горната част на дупето. И на другата страна. По същия начин работят краката и дупето. Старайте се по-малко да работите с таза, т.е. да няма усукване. Таза ви е на една страна и повече не го въртите. Колко стана?